Кацаме долу. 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 Не е долу. Още си долу. Не сме, държат ни. Да, бе, явно. Появи се някой да ни държи. Оу! Стой спокойно. Оу! Абе, какъв е този пилот, бе? Пускай се. Стой спокойно. Чакай. Не ставай. Но никой няма стати. Докато не те кажат да станеш, няма стати. Абе, айде свивай го този балон. Абе, как да го свие, бе? Ти бе. Айде, давай. Браво! Everything's alright. Nereye yatırıyorsun? Balonu yanarsın. Оп. Мама? Çıkalım da hocam biraz. Yedim de. Имаме снимали всичките кацани. Оп. Hacı nasıl yaptın? İpi atıyordum lan. Може. Я се наведете напред малко. Ами не мога, бе. Ай, кравите. Ето го. Тука. Според мен предвидим гад. Всичките кацани ги имаме снимани, коментари, имаме... Да, даже... Yok ya nereye? Вижте колко хубаво място на докара човек. No. Ay boş işte. Трябва да излезем обаче. Май пак халит. Гадате, може би трябва да излезеш там. Чакай. Не е казал да излезеш. Айде пак тръгваме. Gupeni sorun adına. Bey boş ver, şuraya yıkın. Yer yanında anasını. Добре, от какъв зор не слезем и те после да си го Не може да слезеш, защото може да тръгне. И ти да паднеш. Че е надут. Да бе, той е надут. Ама не, защото те сега искат да го качат на камионче. Защо не е верно? Ти ще ми кажеш. Аз ти кажа, Benim. иска да го махне камион, защото ще се ударим в камиона за това. Ha yok abicim yok. Не, иска да обследвам, ще... Да махне камион, защото ще се ударим в него. Biraz sakin dur ya. Не, те... Сега ще качим на камиона. Въпросът е, че не може да... Acil girdim. Bak Ayhan abi oraya Ayhan abi dursun. Yere ne vurmadın? Yavaş yavaş acil vurdun. Onun sırası değil. Yok abi yok. Ha öyle. Tamam. Hadi öpüyorum abi. На определено място. Не на определено място. Няма определено място. Ага, това имах преди. Ами да бе, както... Само течението. Само течението. Çok sövdüm. Няма. Hadi iniyorum dedin. Lan o nerede inmez mi? Ай в храсти. Çok zorlama yap. Yağmur geliyor. Наведи се. Kerapçı boş ver. Kerapçı. Ела тука. Tamam hocam böyle. İyi mi? Tek. Dönder. Gelmedi buraya. Dönder. Size doğru çek. Çek. Tamam doğru. Tamam. Gitme çek. Az daha tamam. Böyle iyi hocam. Cesur abi hocam. Ne oldu? Kapatıyor mu? Şey yaptın. Kafan nereye atacaksın ya? Kerapçı. Şöyle yapırsan ne oluyor? Попаешь долго.
Ами... Тя пилотира. Ya bak söndürmeyin lan. Hadi müşteri alalım. Как да продължих техниката? Örtün o zaman. Her gün говориш, кола се разби в моята. Gel oradan gel aşağı doğru. Gel ya oradan. Kurtların torbası. Royal falan ne var üstümüzde? Valla. Ana oğlum biraz üstünde yap bayağı ya. Öbürünü de al. Това е добре, а на мен е други работи. Дай на мен пауза, за може. Аз вече свърших тази работа. Да, бе, това направо. Само на мен ми олекна. Затова тръгнахме нагоре по-на време. Не точно кацахме. Точно. Айде. И аз като тебе, но имам втори позиви след такова. Ама аз в раницата ми ходя. Що са правим с техниката? Да държим тежестта да пазим. Servis menüsü haber verildi mi? Това дървото добре, че ни го видях. Имам го записано, ще го покажа. Добре, че ни го Да, знам дали си го фанала. Еми не, какво съм хванал, не знам. Става ясно, че се разбиваме с нещо. Става ясно, че се разбиваме. Ами да, ако го отрече... Ya gel. Bırak gel. Сега да слезем и вече ще се Една обща история може да изгубиме с тази част от Сега записа. не ни пускат да слезем, защото иначе изгубват балона. Да. Защото ще олекне. За вас не знам, но ние сме. Zaten direkt yatacak. Добре, че излезе оттам нататък излътите веднага. Браво! Ако бях взел само едно, Кинчо, дай добре. Какво бе? Изобщо арменския народ нас спаси. today is not the best day. За Пореден път. Geri yapamam. Както викат македонците, арменския балон викал каца много твърдо. За това ли? Балонът вика... За това ли ние вместо да летим се приземяваме няколко пъти? Това ще отвори балона отгоре. Окей. Сега вика отварям балона, за да си отиде въздуха, топлия въздух. Честито. Няма да се приземяваме. Още веднъж. Не е сигурно. Защото си бяхте толкова позитивно настроени, че просто не познавам други хора. Виж колко Не, но вчера се заприказвали. Ver hocam ver. Ver ben konuşayım. Добре, беше готино, аз много ме харесвам. Абе, виж какво да ти кажа често. Чакай да изляза от балона и Не очаквах, че толкова готино. Nevşehir yolunda Uçhisar Nevşehir kavşağı var ya. Uçhisar Не съм очаквал, че толкова хубаво. Uçhisar Nevşehir yolunun kavşağındaymışız abi. Dedamanın o tarafı. Uçhisar Nevşehir kavşağı. Vali. Yolundaymışız abi. Да бе, Вали, не, вали. Tamam. Не само че. Abi bir tane atmosfer balon var şu anda bak üzerimize doğru geliyor. Ahmet Hoca'nın verin. Ahmet Hoca'nın О, Саши, аз се наведи малко, наведи се към мене. Ще видиш цяло гнездо. това е вече не казвам. Aynen hocam. Biz oradan